Ajută-ți să văd de sub, de ce ești ca ce văd. Да, да, отива в комфорт. Горече, горече. Чакай. Взявам. Защо? Слушам. Слушам. Пречен ли ти? Да, пречи ти. Какво ти прече? Чел ли сте за закон за движение по пътищата? Много път съм учил закона и съм взял с нула грешка. Супер! Кажете ми, говоренето по GSM позволено ли? Не. Страхотно. Вие рейс ли карти или кола карти? И на полицай ли запраси? Не, аз се правя на граждане. На граждане запраси? Да. Аз ти пръча по такъв А, абсолютно пречите ми, да. И как ти пръча, кажи му? Обществен транспорт, говорите по телефона докато карти. Хубаво, добре. Това отива директно при комфорт. Направо в общата го дам. Ще го дам. Аз и друга работа ще се намеря. Заповядай. Ма ти хубаво от той няма да еш. Том толкова много ти пречи това е нещо. Аз си карам с 20 км и се че се в положение да говоря. Добре. Задния.